всичко беше хубаво. До определен момент. Е, поне този път направихме 9. Не. Миналия път по 7 само. Не можехме да бим сега, просто. Unlucky. Помага ключа на нещо ме в всеки път. Да, ти айтемите са на нещо място. Или пък не. Тук няма... Оп, ключе. Бейсмент. Девет, сена. Ще отида да взема още едно. Добре. Ти през това време отваря да си чекавете. А, ако стана? Еми, аз съм вътре. Срещна се с тая. Не съм още. Взех това. Да, паде гъста. След като бим тази ще е кул да отим го посидел. По принцип, ама ще видим. Тук имаме 10 сена вече. Газ 5, 6. Ей, те са вътре значи. Ева, видим какво става тук. Величава, ще видя направо. Маржа, изрод. Тей, хул. Я. Ей, тука, тука. Оп, изрода е тука горе. Пак. Ти ще седнеш ли от столбите или още ще си горя? Найс! Една само козло. Една само козло. Че се е? Остъпите кола. Така че, а не. Ай, надясно. А така. Напред, пак надясно. Браво. Браво на козото. Навън. А така. Не може да те sacrifice или после. Чакай да видим тук какво има. Аз съм на... На тавана.
А той е ключа тук за тия горните кози, къде са? Къде? Не знам. То винаги на рандом се спават ключовете. Седем газ имаме. Давай топ принцип. Това е батерия. Стелър ки. Това от мазето. У нас стая. Там би трябвало да има някакво. Да, бе, да. Как сега намерил, къде да слезна? Преди това да ме... Селър Кей. Ако намериш то... Не, бе, защо... На мен ми трябваш това за ачивента. Аз така я знам какъв е Кея. Еми... Това ми пише. Тегъл. Но къде отива тая тъпа коза? Аз коза. Какви обиколки си прави? Май разбира кой иска да направим. Чакай, това трябва да го оставя вънка. Опе, излезе. А така. Дай направо на там отиди. Тъпа куза. Колко станах тя? Газообразници. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Его и деветото. Горе има още едно. Ще на тези глупаци. Така. Аз си тука. Така че са на третия етаж, паса тъпка. И тук има кузичка. Къде изчезна? Айде. А те изкарвай ги. Хайде, господин Кос. Хайде, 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 хайде. Е, хайде. Вънка, бе, не, бе, не, бе, вънка, бе, не, бе, не там, бе. Обърни се. Не. Що му взеха козите? Сега не ще да излиза човек. Биша, бе, не там, бе. Адъка, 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 адъка. Ай, захвана стеното. Какво го изяди? Да, се изкарах. Ама е на главния код. А ни? Баш на правилния в код е. На главния вход виждам 3. 3 кози. Ама тук няма сено вече. Между другото. Okay. Еми, където беше оставил, няма сено вече. Как те? Еми, едната коза го е изял от всичко. А, да, бе, да, бе, биш. Няма. What? Mm-hmm. Боже, как искам да я гръмна. Законието на алтар да бяха взели един пистолет да ги гръмне всички.
Скоро не останат. Те, в тебе рума няма. В офиса няма. Горе траса. Най-вредно. Че нема? И на къде отива? Гледа! Бай, надясно, надясно, надясно. Оп, напреди, надясно. И наляво. А така... Сима го скрил. А, разкарайте се от сима. Кое? Парко за... Не! Ай, бягай! Забелязах едното пак. Няма. Няма. Айде разкарай се. А тъй предупреди. Колко зички има вънка? Ами... Сайд ярда има 3. Аз се качи на горния етаж да видам. Две кози просто... са... стресаха и побегнаха вътре. Лав, две кози, една си друга ближе. Какво става? Абе... Айде козио. Айде козио. Скара. Айде козио, надолу. Две кози просто... Не бе, надолу бе, не бе. Че козата, човек. Нали бе? Не на там, бе. Естествено. Да отиш ги гръмнеш. Не на там, бе. Ето е козата. Дай да учат, че и тя е там. Забелязал се му. Няма. What? Иви, козе мляко. Сега бягай. Така. До тук добре. Те тъс продължат да седи горе. Оп, ето. Низо да е така. Оф, пъпата коза, сега ще оти при нея. Тя е там, да. Пани, т.е. Да, да, ме. Ти знавам. Ей, тук. Една, две. Тя се разкажа тук. Да, да, виж. Една, две. Три. 4-5. Шест. Седем. Осем. Една вътре 9. Още една трябва. И тая. Ей, тук е, да, с тази, тук вътре, горях ще са 9. Е, тя в бейсмента отиде, нали? Не. What? Къде? Еми не, той има и тук, ама не трябва тя, да. Ей, тук е тая. Аз е, колко са отвън?
9. Они, като ги препреброих, бяха 9. Лайбрари кей нямаме. Аз напротив, аз съм го отворил. Лайбрарито трябва да е отворено. Къде е това? На втория етаж. Там сигурно е козата. Къде на втория? Ей, тук. Е, долу, долу отворено бе, човек, аз си казвам, само отворено това. Да, бе. Манечката е на главния. Трябваше се качи на третия да бе. Да, на третия, на стълбите. Ууу, спайси, да, видяха. Някакъв изор се спауна някъде. Аз го избърсам. Нагоре бе, нагоре бе. Марш нагоре. Върни се, върни се обратно. Върни се обратно. Ей, изкарах още една коза. Това колко станаха общо? Трябва да са 10. Вече. Ми да започвам от тога? Давай, само си едно трябва. Една вече трябва да има в... Еми, добре, аз... Мога да я запаля тази тук. Да. И идвай насам, тук е една... Това е една почната. Дай, пащай ги максимално бързо. Трябва да стоим заедно. Между другото. В случай, че дойде. Бягай, бягай, бягай. Поняли? Такова хе. Илана входа от зара. Къде си? Дом. Идва. И тя да знаеш. Ето, стагърня, стагърня. Може да стагърниш. Видеш ли? Може. Е, да, защото не е червено. Ма защо гони постоянно сега? What the fuck? Сега ли гони? Пак и там, дете да таковах. Прито? Да. Аз се бях скрил и те направо се засили към мене. Къде? Отстрани на къщата. До задния вход. Е, тя ме остави до тебе почти. Ама не гони. Не. Иди да запалиш това. Иди да го палиш, аз ще кажам къде. Аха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 хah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 
Nee, nee, nee. Čakaj da hvala ovo što sam ako da. Dobre. Čistoži kaj na ovo plona. Da, da. На главния вход има. А тя между другото явно като, като уби някой и чува. В смисъл, спира да гони. След като запалим тези двете веднага, пускаме спринт към главния вход. Като дойде, нали че казвам, трябва да я стагърдим и бягам. Къде да видим къде? Колко бяхме запалили вече? 6. Не знам къде влиза. Къде има? Аз този тук коза не виждам да има. Нещо ми се струва, че някой е влязва. Оп, е, е, тук, чакай, чакай, чакай. Давай, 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 давай. Е. Оп, идва, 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 идва. Бягай, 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 бягай. Остави козата. Взеха. Трябва да я запалим. Добре, като вземи на подгони, е, като на подгони, пак се обръщаш и пак го правим това. Мяко е с червени, че. Пак е стагърваш, няма проблеми. Не, не става. Пали го това, пали го това, пали го. Ето я, стагърваме. Ревени очи. Сложих я. Сложих я това. Сложих кузичката. Е, се стави, колко стана? С тази, която сложих, как станаха 9. Значи ми трябва да намеря последната. На горния етаж е. Козата. Не, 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 да, изрода. И трябва да намеря последната коза. Сега ще пуша да гони. Да, знаеш. А, не е добре. Ама е... Да, почва. Почва да гони. На долния етаж ще бича. Слезам долу. Само да намерям козата. Включи се горе пак. На горния етаж. Е, добре, ти си оставил деветата в купона. Да, да. Пак е долу, излезна вънка. Излезна вънка. Червене. Умирам. Идва. Гони ли? Тебе, да, да гони то, да. А, не, аз умрях. Обърни се за пръв да стагърнеш. Аз съм на задния вход, от където излезна тя. Не, тук има демон. Бъй, не знам дали гони, но... Вално ще е по-лесно. И трябва да намерим последната коза. Не беше вътре по нея, като... като следах по стобите. Няма, тая манячка, защо? Като е такова, как пред тебе, тя... Видях, че стана червени очи, ама... като се обърнах... Гони пак! Май! Заедно, заедно, заедно. Имаш ли сено? Имам, да. Явно е червена за няколко секунди само.
Ето пак стана червено. Панама димонче. Пипа. Съм много ген. Където донес? На донето ще съм пак. Сега е бавно. Главният вход съм аз. Аз? Кого? Та козая няма човек. На главният вход и тя. Третия етаж козата я няма. Почва да гони. Излезна вънка. Добре. Вънка е. Връща се. Връща се. Вътре в къщата. На горен етаж. На горен етаж в дясно някъде отиде. Добре, аз на къде да се пусна тогава? Не я виждам. Е, не я и чувам. Иди се тук, коза, чакай. Оп, идва, вънка е. Е, след мене ли бяга? След тебе бяга, да. Да, видях я. Ема ти хуй язе козата, ама тая не се е запалил. Мен ма убит демон. Маляк, толкова съм близо с мен, не знам. Значи... Трябваш да ма риснеш. Аз това се опитвах да направя някакво. Ти казваш, че тя бяга се мен. Обръщам се, такова мя. Виждам, че ти става червен очите. Викам, хубаво, пускам така 10-та коза. И вземам... Митпака да отида да ревайма. Обаче се оказаха... Три демона на едно място там ма хванаха. Аз нямам толкова сувилайт. Плюс ритуал токен. All items are highlighted. Ще вземеш? Да. Най-вероятно това ще е да. Ама то аз това като го взема, аз май няма сложа друг пърк според мене. Пробвай. Какво става? Не. Слагам само по един, ама ще съм стоя. Аз тогава ще събрам за другите, по-скъпите. Това беше толкова близко. Да, иди. Това, last... Ritual item... са хайлайтва, смятай. Last ritual item са хайлайтва. Да, т.е. ако ти остане последната коза и са хайлайтва къде? Последната коза беше на втория етаж в някаква детска стая, т.е. най-такова не намира по това място. Знаеш си. И сега момента
направо ми лети играта, пък тогава, когато сме вече на 9-та, толкова сепиката се появят. И ми това колко. Там става ужас. Три, четири. Още една има отвън. Добре. Yes. Nice. Бейсмента. А, а то е горе, уф. Седем газа имаме. 800, ако относим. Да ми ма представя. Ако не е още. Ба, не се изрут. Ще сега се добавя някакъв ефект. Дейде вече почна малко. Да направя го. Това е вънка. 5, 6, 7, 8, 9. Да, имаме 9 газ. Още една. Охо. Breakfast room. Стои на сон. Кузичка. Добре, те е отворено. Тиверо. Тъй, отивам да сложа последната гъщица. Парам от слона. Кома козичка. Батерийка. Манечката е на главния вход. Добре, аз искам да хвана първия коз. Да го... чай са. Искам аз да взема този ключ, който е за... Горе. Търси ключовете. Аз тогава се занимавам в кузе. Да, да. Хванах вече в кузда за това. В пенджерата. Аз учувам с някакъв, нали с той, той мод, не мота ми и това. Мод. Дето, шоу кейсва, оп, кой са? Shared bathroom. Добре, етаж. Куда да забелязвам?
Така, искам това да отворя. Това да отворя. Наследно е долу. Така, тук няма ключ. Прави, бе. Опрай тая куза, защо бяга към мене? О, може, не, може да харесва. Дявол, аз съм дявол. Добре, а! Аз се загубих, бе, човек, what the fuck? Правда ти. И така, противно приключите са, най-накрая, и пак. Аз още не мога да намеря тая shared bathroom, между другото. Ето е козата, ето е козата, погнай. Аз ще я фана тогава. Айде, за врата ма нека. Да ни бяга смърш. Отивам аз към втори етаж, да. Това съм го отворил. Не е до там. Чакай, чакай. Тук има батерия, ако ти трябва. Не. Ей, тук е едната баня. Тук няма никой. Тук. Ем ти казах, човек, да не взимаш ключа, бе. Оф. Малко ока. Еми, да не взимаш ключа, нали аз това правих. Ти взимаш това. Какво взех? Guest bedroom. Това е до shared bedroom. Тук има кузичка. Аз се долу в мазето. В мазето е. Жената? Изгори ли някой? Бе, тея дзи са толкова стъпи, не знам. Прекалам, че си един къмшек. Да я дехидратираш малко. Оп, та се банка. Жената? Мхм. Много добре. Козо? Добре ли? Що сам? Бъй, толкова са нелогични. Защо? Е, фания, бе? Не, за кой имаме вече в това? Имаме вече една в тенджерата. Долу в мазето има една. Но с едно някои такива проблеми ще ги хващам. Просто ще ги оставям някъде далеч. В това. Проблемен кожа. Навънка, айде. Ще взем навън очи. Навънка. Раз, два. Три. Thank you.
някъде горе май. А, тук е, тук е, тук е, ето. Защо му бихнала там? Още едно има. Ой, толкова стъпи кози. Ти не стигна да съм от съхранение, пък работа съвсем никак. Не, къде се забута? А той... Сега ще отида на дъс. Значи две, една в мене три, една вътре четири. И една изкарах аз пет. Шест. Серем има така. Седем. Окей, осем значи. Девет. Къде е девет, бе, що? А, да си. Добре, остана една. И затваря само на вратата. А така. Да може като... Като ги изкарам и тя поне... Ако изкарам всички 10, няма да ни трябва дори да влизам. Е, да, ама тя тая, нали, отваря последно връщане. Ай, я 10-та. На втори етаж. Хайде, хайде. Окей, оттежа ползвам. Айде, де. Отиди на дясно. Отиди на лон. Хайде. На свеж въздух. Давай, като я, като изкараш тая, почваме да ги палям. Степ бай степ. Да видим какво ще стане. Какво давай? Паля? Как пищи? А, бой, бой! Бягай. Иземе коза, иземе коза. Аз като държа коза съм по-бърз от нея, между другото. Слагай козата, слагай, слагай. Чакай, стой се, стой се, стой се. Пусти се барбори там. Ай, козо. Ай. Пис. Е? А, на главен ход. Взимам коза. Сложих една в пенджерата. Добре, запаля, защото аз взимам. Тая манячка е точно на тенджерата. Тя не гони? Не гони. Как така? И защо така?
Не знам, не го няма, но е точно там. А, да. Добре, чакай. Чакай малко. Дай се дръпнем. А, сега ще почне. Дале? Да, вдига се ръката. Не, не, тя това че си че се дига... Дай, тя се тръгнала на мен, минай. Виж? Казах ти. Стагърваме я. Да. Аз викам да я стагърнем. Тя хвана една туда. Ама защо ще хващаш? Аз имам. Нужда да стои там. Ма нали трябва, нали трябва да запалим? Чакай. Да. Тя е вътре, давай. Защо нека се седи там козата? Да, на пряк път. Запалета е. Демони му отзаре. И тя се запали. Взели. Къде другата? Това е сирна. Дай, наляво ме. Моя кукъв пишеца. Ах ти. Гони. Отзареш да е май, да знаеш. Нещо му коза. Какво? Пада коза, ще е хубаво, пак да я оставим там, да отим за още една. Минавай. Виж колко съм бърз с козата. Тя ще видим дали гони. Аз имам синов ми, няма. Не я пържам. Да не я пържаш, то? Ми да намерим друго първо. Да го направим една. Дай го като вътре. А, ето! Ой, че подбяга. Добре. Мен ме остави до главния вход. А, отвън фаля? Не. Още поне. Има коза точно отпред на главния вход. Ой. Ей, даре, кой е? Ама шкънпа се. Козата си май. Сега е това. Взима я, аз учим да паля другата. Къде е последната, видя ли? Не. Ооо, само да не е пак да се е качува. Виж ме се строя, че тя последната я телепортва направо. Трудно, защото няма. Ако искаш сужията е... Е, ще стане мега бърза, трябва да сме заедно от тук. Не, сужията е, няма да я паля още. Да, идеално. Да намерим последно. И да ме убием или пак се... Последната да стане мега мощно. А? Би трябвало на деветата да стане мега мощно. Да. Вече тя трябва да сме живе. Мани земля, в смисъл, земля дори примерно да ме убием мене или тебе. Направо ги палим и двете и готово. Да. Само да я намерим. Тега да я намерим, да. Не е тука. Значи е вътре. Идва. От някъде. Май.
Da. Sve mu žalj zabilo. I majmoši, ali kao su ume bilo. Bilo je, da. Kad je to za nis? No, treća je tašno, vej. A čekaj ti. I djetko. Amo slizo. Put, sa koja strana? Pri, viždam da kada is. E, če je, je točno dobili. E, kumpa. E, ne, umrek. Umrek. Ne. Če ste na odkrit postranstvu še takož. Ne, umrek be, samo dva demona ma izjedak. Umrek. Някак мега лъки умрях. Как се прибежа в пешката. Личицата. Той това го бях не видно. Не умрях.